Здравейте хора! Днес ще ви покажа как да направите един сървър, в който има една пирамида и вътре в нея ще намерим злато, диаманти и други неща. Но тя има парола, която се казва 111. Така. Сега да кликнем сървъра и там ще видим пирамидата. Но първо ето я, тази пирамида. Но първо трябва да съберем малко пясък и дърво. Не е нужно толкова много дърво. Също и пясък. Достатъчно. Ето там има две, дори повече дървчета и трябва да взема съвсем малко. Само 3 и достатъчно. Сега да се връщам в пирамидата. Ето я. Влизам тук и дървото ме трябва, за да направя крафтинг тейбъл и една кирка. Така. Ето така. Влизам долу. Сега бързо да махна това. А знаете ли защо намерих кирка? За да махна желязото, което беше тук. И отдолу има динамит, който ако бях стъпил върху това, той щеше да гръмне, щях да умра. Вижте, ето тук има кокали, аран и голд. Ще събера всичко. И ще изляза. Тук има и Horse Armor. Готин една Enchanted Book. Така, взимам всичко и няма вече. Сега да излизам. Първо поставям едно тук и тук. И сега ще правя така, за да изляза. Готов! Оставям това, където си беше и това. Излизам. Вижте колко неща събрах. 26 кокала, 17 аран, 12 голд, 3 Enchanted Book. И това е. Довиждане хора, ще се срещнем в другият клип, който ще го направя скоро.